Attention blue. Golfer. Blue leg.
Тройка. На типичке победитель Цветанев от Болгария. Winner on the match C, Цветанев Тимов from Bulgaria. На типичке следва квалификационна среща в категория мъже до 97 кг класически стил Алехандро Канада от Испания и Сахил от Индия. Starting the next match on the match C, qualifications in category up to 90-70 kilos between Alejandro Canada from Spain versus Zakir from India. На типик А победил е Сагар от Индия. Winner on map A is Sagar from India. На типик С да излизат в категория мъже до 77 кг класически стил Давид Сологашвили от Грузия срещу Кристофер Кланай от Унгария. Starting match on map A, Greco-Roman style category up to 77 kilograms between David Sologashvili from Georgia versus Christopher Klani from Hungary. На типик Б победител е Нурмухаммет Абдулаев от Кыргызстан. Winner on match B is Nurmухаммет Абдулаев from Kyrgyzstan. Я иду по наказанию, ну что? Started on map B, quarterfinals between Irakli Dimitrashvili from Georgia versus Nurmukhammet Abdulayev from Kyrgyzstan. Гол! Хочешь спорить? Ti si je zatvorio za čega? Nije završilo dok on ne kaže. Zatvorio je.
Защо затваряш срещата веднага има челенджи? Чекай малко, да чекаме малко. На тип 5C победител е Алиша Колов от Съединените американски щати. And winner on a match C, Alicia Hope from America. Това е друго. 414. На тип 5C следва четвъртфинална среща в категория мъже до 97 кг воден стил между Ислам Иласов от Азербайджан и Александър Куштин от Беларус. And quarterfinals on a match C, seniors freestyle category up to 97 kilos between Islamis Ilyasov from Azerbaijan versus Alexander Pushkin from Belarus. 5 секунд прошло, какое первое движение? Оп, май наистина каченец. Ничего там нет. Май наистина каченец. Окей, значи, сега. Четири, два. One more. Red ball. Не приключва среща преди да дигне. На тип Б победител е Иракли Джимирашливи от Грузия. And winner on a match B is Следват финалните срещи мъже категория до 60 кг класически стил. На тип А Нурмухаммет Абдулаев от Киргизстан срещу Абдулаев от Алжир. На тип Б Иракли Джимисаршвили от Грузия срещу Исмаили Левисистай от Иран. И на тип С Жоламан Шаршенбеков от Киргизстан срещу Едмон Назарян от България. the next final match is Greco-Roman style category up to 60 kilos starting on a match day between Nurmухаммет Абдулаев from Kyrgyzstan versus Абдулаев from Algeria. On a match B, start. Тачка. Started on a match C. A match between Жоламан Шаршенбеков from Kyrgyzstan versus Абдулаев from Algeria. Okay. На типице победитель Жоламан Шаршенбеков от Кыргызстан. Winner on a match C is Жоламан Шаршенбеков from Kyrgyzstan.
А победител е Абдулкрим Фергат от Алжир. And the next winner